Здравейте! Здравейте и добре дошли в нов видеоклип на нашия канал. Абонирайте се за канала с кабанката и лайкнете този видеоклип за още такива подобни и хубави видеа. Този видеоклип ви представям топ 5 невероятни астероиди и комети. Номер 1. Астрономите са наблюдавали внимателно два космически обекта – чудовища с помощта на 70-метровия радар на соларната система Godstone. Сгушен в отдалечената пустиня Мохаве, Калифорния, радарът измерва и размерите на двата астероида, докато те преминават покрай Земята в края на юни. По-големият астероид, наречен 2011 UL21, е наблюдаван в продължение на 9 дни, докато по-малкият 2024 МК е бил наблюдаван от радара в продължение на 3 дни. На 3 юни НАСА публикува заснетите от нея изображения от рядкото събитие, което случайно съвпада точно с отбелязването на тази годишния ден на астероида. Номер 2. Макар че ежегодно през централните части на Слънчевата система преминават няколко десетки комети, доста редки са случаите, когато някоя от тях достига висока яркост, развива дълги опашки или, казано накратко, придобива активен запомнящ се вид. Едва няколко пъти в продължение на един човешки живот могат да се наблюдават такива космически спектакли. Затова, ако ви се даде случай, не пропускайте възможността да се насладите на редкия природен дар и да запазите ярки впечатления от него. Нека хвърлим бърз поглед назад, за да си припомним някои от по-ярките комети от изминалите 50 години, на които мнозина от нас са били преки свидетели. Може би това ще ви върне възпомените от ученическите ви години. Когато вероятно за пръв път сте отправили взор към звездното небе. По-възрастните читатели вероятно ще си спомнят ярката комета Бенет. C/1969 Y1 от 1970 година, която се е наблюдава през пролета. През 1973 година се е появила кометата Кохоетек C/1973 И1. Тя е преминала през перихелия си на 28 декември 1973 година, като след тази дата е била наблюдавана с така наричаната антиопашка. Номер 3. В нашата Слънчева система има астероид, който обикаля около Слънцето в посока обратно на планетите. Астероидът 2015 BZ509, известен също като BZ, прави пълна обиколка около Слънцето за 12 години. Това е същият орбитален период като този на Юпитер, с който споделя орбита, но се движи в обратна посока на движението на планетата. Астероидът с ретроградна орбита е бил идентифициран от Елена Морайс, професор на Института по геофизични изследвания и точни науки на Университета на щата Сао Пауло. Морайс прогнозира съществуването му преди години, а сега е сертифицирано откриването му в натура. Статията на Пол Уигерт от Университета на Западно Онтарио, Канада, публикувана през март в Натур, описва същият обект 2015 BZ509, открит през януари 2015 година с помощта на панорамич сървъри, телескоп и Rapid Response System в Хавай и